Кой ще си намери ледена висулка? В момента се прибираме от работа и той ще намери ледена висулка. Ужас. Но сме кринж. Здравейте хора, не знам, мисля, че сте видяли това с снега преди малко. Не знам дали ще го включваме във влога, но сигурно чухте, че лаптоп ще пристига. Пристигна. Чакайте да ви покажа кашона, защото едно сме купували телевизор. Ето Гошо ще ви интродюсне, защото реално е неговия лаптоп. Аз просто... Той трябваше да ме чака цял ден аз да се прибера. Погледнете какво е това. Това е едно сме поръчали примерно мини телевизор. Аз не знам как лаптоп е в такава кутия. И между другото тази кутия преживявам доста. Тази кутия е 10 кг съдържащо Лаптоп. Аз тък почна да го отварям. Чакай да се изкажа. Значи, не съм толкова доминант, не съм наистина. Просто искам да ви кажа, хора, че очаквайте гейминг видеа на този канал. Ние реално, това е готиното на този лаптоп, че го ще си го купи, защото аз ще получа неговия стария, ще може да играем игри, заедно, мултиплеер и така нататък. Моля те, не си играеш с ножа. Не си играеш. И да, ще снимаме гейминг видеа, така че очаквайте гейминг видеа. Добре, да започнем анбоксинга, давай. Не знам откъде трябва да го... Просто го ръгай. Просто го ръгай. Да, вътре има и раница. Може би затова е кашон се едно сме взели малък телевизор. Да, защото това е 18-инчов лаптоп, аз нямам такава раница, където мога да побера това чудовище, така че трябваше да взема и раница. Буквално Гошо вече ще ви направи сега анбоксинг и също ще го тества и ще ви каже впечатленията си поне за сега. Аз не разбирам нищо от този лаптоп. Моля да кажеш малко повече за този лаптоп. Това е най-новия лаптоп на Acer Predator. Това е... Омага. 18 AI се казва, Helios 18 AI. Колко секси. 5090 NVIDIA GeForce, така че ще е много мощен, най-доброто на пазара. Абсолютно, хора. И е скъп, колкото една средностатическа кола. Абсолютно. Втора употреба кола. Омага! Има разкритие. Уау! Какво е това? Това са балончи. Това е bubble wrap. Омага, ето е раницата. Омага! Хора, това е гигантско. Да, ако мисля, че тази раница е огромна. Абсолютно. В смисъл, не толкова грамадна на широчина, но височина адски голямо. Че е някаква фенси. Аз между другото гледам през цялото време през камерата. Все едно не се случва това на живо пред мене. Уау, тази раница изглежда яка. Уау! На Acer Predator. Разбира се, логото трябва да е огромно, трябва да се знае. Оуа. Това атачва ли се? Да. Уау! Това е толкова яко. Това е толкова странно. Какво му да свърши? Може би мишката или самото зарядно ще седи вътре. Не, идея си няма. Не знам, сигурно има инструкции, ще ги видят по някое време. Инструкции за раница, не мисля, че има. Ето бе. Окей. Нали, те са обратно. Да, хора, това е раницата, за който иска да си вземе Predator Extreme. Така, хора, вече сме на по-професионално. Вие сте върху стойка. Това е стойка за слушалки. Това си го правиш на стойка за слушалки. Господи, наистина стойка за слушалки. Това е лаптоп. With the baby. Последно, предполагам, това е зарядното. А тук има още една стойка за слушалки. Добре. Виждам кабела. Така. Ето го, голямата тухла зарядно. Буквално това е огромно. Която е... Тук някъде пише... 400 вата. Уау. Също аз нищо не разбирам от това, но как си бе? Предишният ми лаптоп е 320. Уау, на самолета ще пускат ли с това? Забележи зарядното. Накрая какъв е странен. Да. Надявам се да те пускат на самолета, на когато ходим до България с това нещо. Ще ме пуснат. Ако не се прибирам. Моля? Това са thermal pads. Това е ако слагам още карта памет, това се слага за да я държи хладно. Аха. И Има още нещо. това имам идея какво е. Я да видим.
Да, Уа! това са бутончетата, които могат да сменят. Това е много яко! От нормални на прозрачни. Те са прозрачни. Уа, това е готино. Защото А това какво е? Това е за да махаш, защото точно тези бутони са механични и само те могат да се махат, другите са силиконови. Хората той си е направил ресърча. Той знае всичко. Разбира се. Аз съм Гошо все пак. И сега, той е Гошо. И сега лаптопа дойде ли момента за the star of the show. Let's get it. Та-да-да-да! Забържи как се дига. Дига се. Не знам какво се дига, но се дига. Премиум пакетинг. Премиум пакеджинг. Разбира се, логото. Мале. Сега ако го изпуснеш, е много смешно. Моля те, не ме участвай. Добре, как се отваря? Че ви отнемам. Аз съм много лош камерамен. Уау! Уау! О, да ми гледайте ногтя. Колко е красиво. Колко яко изглежда! А това какво е? Ще, той е някакво като огледално е. Ще разбереш Уау. като го включа. Дали ще мине отварянето с една ръка? Чакай, се притеснявам да го взема. Уау! Колко инчов е този лаптоп? 18 инча. 18 инча, хора. 42 сантиметра. 42 сантиметра. Уау! Мале. Ще колко е клин. Искам да се забележи колко е тънък екрана. Да. Няма никакъв безел. Толкова е красив. ASMR. ASMR. Ние правим ASMR на лаптопи. Вижте. Защото Снимам как се чува. защото това е общо взето лаптопчето. Какво имаме тук? Имаме някакво нещо, което това не излиза паметта. Това е наръчника как да ги залепям, къде да отварям. ASMR. Стига. Има звук на празник. И тук има някаква книжка. Хора, има книжка. Какво е това? Не знам. Дай да го отворя. Ти си камерамен. Добре. Няма да ти отнемам от момента. Какво си го зум аутна от тази камера, бе? Откъде видиш по-добре? ASMR. Надявам се това баркод да не ми трябва. Каква тетрадка има? Разбира се, имаме поредните стикери. Залепи ги. Не. И... Предполагам това е... Някакви книжки. Да, гаранционна карта. Safety guide. За сетъпване какво да направя. Уау! Да, ние не сме малумни, така че мисля, че се справя. Не говори така, някой може да не е сетъпва лаптоп, ще се обидат. И тук... Я да видим. Нямаш ли идея как се маха? Може би, ако беше Може би. прочетил инструкциите... Може би ми трябва... Може би си малумен. Да, може би съм малумен и трябва да видя инструкциите. Вижте как се маха бутон. Оп. Уау! Ето. Уау! Добре, сега да кажем да сложим един. Ето този. Виж как са го запазили. Опа. Вижте как са го запазили, хора. Тя просто го... Боц? Не, чакай ще го щупя. Омага! Ето така звучи механичен. Това е механичен бутон сега, а това е силиконов. Ето. Това е... Прекрасно. Да. Има разлика. Не знам дали се чува на камерата ми. А може и да съм го щупил и за това да тръгна. Хора, вижте каква дискотека е тука. Това подкачи, Гошо го пусна и той почна да свети. Така, докато Гошо си оправя лаптопа, аз исках да си поговоря малко с вас и да ви кажа т.е. да ви разкажа за идеята за нашия канал. Като цяло в този канал очаквайте влогове, лично от нашия живот. Не смятаме да пренасилваме неща за влоговете или да правим нещо точно за влоговете, просто ще снимаме нашия day-to-day life, както се казва. Което ще е интересно, защото ние с Гошо сме студенти в Холандия
И така нататък ще ви развеждаме из Холандия, ще снимаме лятото и пролета, примерно ходим с колела на разходки и ще е доста готино да снимаме това. Също имаме няколко пътувания, всъщност 2 пътувания за сега планирани за годината, така че очаквайте влогове от това също. Но да, като цяло ще снимаме нашия живот, ще бъдем аутентик, ще бъдем автентични, доколкото можем. И също очаквайте гейминг видеа, защото ние обичаме да играем игри. Ще играем игри заедно, ще играем игри отделно. В смисъл, винаги ще сме заедно, но може да са мултиплеер или синглплеер, се тая, но ще сме заедно и ще има гейминг видеа. Също мислим да правим предизвикателства, ако измислим някакви готини. Аз лично имам идеи, имам мотивация, така че определено ще измислим предизвикателства, за да е по-забавно и интересно. Но да, като цяло това ще е нашия канал за сега. За сега нямаме особени планове за този канал. Правим го просто за забава. Просто да видим какво ще стане. Просто винаги сме си мислили да си направим влог канал заедно. И да, не знам, ако имате въпроси, пишете отдолу, ако въобще някой гледа този влог. Някой ден, предполагам, някой ще го гледа. Сега не знам. Но да. Сега Гошо си оправя бутоните и за малко щупи един. Но го оправи. Но го оправи. Така че да, това исках да ви кажа. Сега ще... Гошо ще си сетъпва лаптопа. Но да, доволен ли си за сега? Да. Какво ти е мнението за лаптопа в тези 5 минути, в които си го ползвал? Много готин. Доволен си. И сега ще направя най-важното нещо и това е да вляза в Microsoft Edge, за да мога да се махна от Microsoft Edge. За да може да си изтеглиш браузър? Да. Здравейте, приятели! Сега отиваме да си взимаме вечеря на нашето вечерно приключение. Така, вече сме готови. Точно си взехме нещата. И снимам пак, когато има много хора. И пак сигурно изглеждаме като дебили. Но да, готови сме. Взехме си вечерята. Между другото, ние обядвахме и това не го снимахме, но просто си направихме сандвичи, защото пак казвам, няма нищо в хладилника. Да. Просто ядем супер нездравословно в момента, макар че аз за обяд пробвах овес. Не за обяд, за закуска. Пробвах овес вчера и днес. И между другото ми хареса. Малко е странно, защото аз не съм свикнала да ям такива неща. Но беше окей. Правка, яде овес на един ден. Да, ядох овес на един ден вчера. Защото т.е. днеска. Вчера го направих. Не знам, защо не мога да говоря. Вчера го направих и днеска го ядох. И между другото беше по-вкусен. Престоя овеса беше доста по-вкусен, защото беше в хладилника. Ако някой от вас яде такива неща и овес и така нататък, моля ви, кажете ми някакви яки рецепти и някакви такива работи. Защото в момента го ям просто овес. Защо забързахме? Ето този ще е. Омага. Да, забравих си мисълта са заради тебе. Ядох овес с плодов йогурт и банани. И беше вкусно. И мед. И мед. Защото без мед ще е безвкусно. Има банани. Има оставени банани, хора. Между другото, някакви хора. Някакви хора точно сега минаха и ми се смяха, че снимам бананите. Има банани. По средата на нищото. Дали да ги вземам? Здравейте, хора! Следващия ден е. И кажи, къде отиваме сега? Отиваме до холандското техномаркет. Да. За да вземем SSD, защото осъзнах, че моят лаптоп е само с C. А както знаете или не знаете, на C-то е операционната система Windows, което може лесно да ви забави лаптопа. И аз не искам това да се случва, затова отиваме за ново SSD. Ние станахме технически канал. Basically. Но да, в момента сме тръгнали да купуваме това SSD на Гошо и той да ме черпи Макдоналдс. Да. И basically, да, това правим днес. И когато се върнем с SSD-то, ако го вземем, ако го има, Гошо ще си отваря новия лаптоп. И се надяваме да не го страши. Стана много напрегнато. Гошо дърпа лаптопа. Вика, страх ме да дърпа. Дърпа го. Отиваме към автобуса. Да, сега отиваме към автобуса и се надяваме да не го изпускаме. Да. Да.
Така, другари, вече сме вкъщи. Погледнете какво се случва. Тук е операционна маса. Има си пуловер на лаптопа да му е какво? Меко? Да му е меко. Да му е меко. И сега Гошо ще го разглабя. С къде са скалпелите за операцията? Ето тук би трябвало да са. Ето ги скалпелите за операцията. Така че подготвяме се. И Гошо ще разглабя лаптоп. Хора, тук стана много напрегнато. Гошо дърпа лаптопа. Вика, страх ме да дърпа. Дърпа го. Много е напрегнато положението. Погледнете какво става. Да се отваря, бе. Напротив, отваря се от тази страна. Ако си е пуснал видео как се правят нещата. Не знам, аз направо не мога да го гледам, лошо ми става. Ето. О! Лаптопът е отворен. Това представяш ли, че хората, които това го правят за работа, ги отварят сигурно за 2 минути? Хора, вижте какво има в един лаптоп. С хората, които не знаят. Знаеш къде отива сега SSD-то? Ми под това. Не, идва ето тук. Ага, ето там. Ето тук. Ето ми го ново сегашното SSD. Ага. Сега тук ще сложа новото SSD. Това е тежичко, между другото. Ето го SSD-то, защото е с 2 терабайта, то тежи. 2 терабайта тежат. Тук има. Хора, так му сложих SSD-то. Искам да кажа, че тук мина някакъв кабел, който малко ме притесняваше заради SSD-то, като се загрява да не му стане нещо. Затова го сложих на слот 3. И те малки болчета. Толкова пенен дяз да ги слагаш. Но сега всичко е готово и ще затворим лаптопа. Да видим дали съм го щупил и дали всичко е наред. Хора, апдейт. Лаптопа вече е сгубен. И... има де! Йейо! Той успя! Той успя! Сега трябва да си прехвърля нещата там. Да, сега ще си прехвърля нещата там. В понеделник идва паметта. Не паметта. Паметта? Хард драйва. Където може да слагаме някакви неща. И той ще си пренесе всичко от този лаптоп в този лаптоп. И този лаптоп ще стане мой. И ще мога и аз да играя игри. И да играем заедно. Yes. Уху! Let's go! Така, хора, така приключи сагата с лаптопа. Мисля, че това е добър момент да свършим влога. Да. Така. Чакай сега да се преместя, да сме заедно. Така че, хора, това беше края на този влог. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, абонирайте се, харесайте, споделете. И очаквайте още влогове и гейминг видеа от нас. Най-скоро гейминг. Да. Много искам. И аз така. Така че, хора, това беше всичко за сега. Чао! Чао, чао!